искаме да отправим поглед към една не по-малко важна роля, тази на стопанката на Белия дом. Мелания Тръмп стегна куфарите и отстъпи мястото си на Джил Байден. Двете обаче ги свързват това, че са добре познати на публиката още преди званието първа дама на Америка. Но пък знаете, докато Мелания Тръмп стана популярна в света на модата и шоу-бизнеса, то Джил Байден попадна под прожекторите като втората дама на Америка след Мишел Обама по времето, когато съпругът и знаете Байден беше вице-президент. И сега Ивомира Петливанова ще ни разкаже за нежната страна на властта в Съединените щати. Възраст, произход, кариера. Трудно можем да сравняваме предишната и следващата първа дама на Америка. Джил Байден е с почти 20 години по-голяма от своята предшественичка, родена е в Америка и по-точно Ню Джърси. По професия учител по английски език, а днес професор. След един развод зад гърба си от цели 44 години е омъжена за Джо Байден. Мелания Тръмп се ражда в бивша Югославия, в малкото градче Ново Место. Данните за дипломите й са противоречиви и до днес. Професионалният й път е насочен към модния подиум. Снима се и за еротични списания. Жена е за Доналд Тръмп от 16 години и е третата му съпруга. Преместих се в Нью-Йорк преди 20 години. От 2006 съм горд гражданин на Съединените щати. Най-голямата привилегия на планетата Земя. Мелания Тръмп не просто изпълни американската си мечта, но и пренаписа историята на Америка с появата си, ставайки едва втората чужденка в Белия дом след британката Луиза Адамс и първата, чийто майчен език не е английският. Винаги така, когато има избори, ние казваме дайте им време. Дайте им време да свикнат. Тя имаше нужда наистина време, за да свикне с тази роля. Тя не е никак лека. Вероятно заради това, казват експертите, преместването и в Белия дом се забави с половин година след инаугурацията на Тръмп. През това време момичето от модните корици претърпява истинска трансформация. Нейният стил тогава видимо стана по-умерен, по-консервативен. Самата тя спечели много от тази промяна, без обаче да анулира изцяло своето атрактивно излъчване. Още с една от първите си политически изяви обаче Мелания се забърка в скандал с обвинение, че нейна реч е плагиатство от реч на Мишел Обама. Моите родители ми създадоха ценностите, че човек трябва да работи упорито за това, което иска в живота. Барак и аз сме отгледани с толкова много сходни ценности. Тези, че човек трябва да работи упорито за това, което иска в живота. За да компенсира слабостта си в публичните изказвания, твърдят анализатори, Мелания Тръмп заложи на загадъчност и ледено излъчване. Това беше добра тактика на Мелания Тръмп, тъй като тя не е особено силна и убедителна в речите, така че колкото по-малко говореше тя с думи, а повече с езика на тялото, толкова по-малки рискове имаше тя да се провали, да сбърка. Прекалената и недостъпност обаче също стана обект на критики. По принцип, американците като общество, те са много засмяни хора. И изведнъж първата им дама да бъде толкова сериозна. Те остана до край така. Единственото, в което критики липсваха, е модната дипломация на госпожа Тръмп. Външността й беше перфектна, а стилът й безкомпромисен. Това беше единствения кос на Мелания. Всъщност, това беше удоволствие да я гледаме. И все пак през годините Мелания Тръмп допусна и няколко гафа. Когато тя придружаваше Доналд Тръмп на посещението му в Тексас във връзка с наводненията и беше сложила твърде неразумно обувки с високи топчета. Когато тя беше на посещение в бежански център, облечена с яке, на което пишеше «Не ме е грижа». Под прицел бяха и някои пропуски в протокола на срещата на G7. Мелания отправи устни зацелувка с канадския премиер, а при пристигането си в Саудитска Арабия не покрива косата си и може би най-големият протоколен гаф. Тя не покани следващата първа дама на традиционния чай с разходка из Белия дом. Не, че Джил Байден не е виждал Белия дом, нали, но това е традиция. С мълчанието си по важни обществени теми през последните 4 години Мелания по-скоро затвърди имиджа си на съпруга трофей, казват специалистите.
Тя не беше и толкова социално активна, както бяхме свикнали да виждам от Мишел Обама. По-близо до Мишел Обама и по-далеч от Мелания Тръмп. Това предричат анализаторите зад океана ще е бъдещето на Белия дом. В лицето на новата първа дама, преподавателката по английски Джил Байдън. А тя вече се закамва, че ще пренапише историята. Най-вероятно ще бъде първа дама, която ще работи на пълен работен ден по време на мандата на своя съпруг. Тя е с лични постижения. Тя е доктор на образователните науки. Това е нещо, което прави страхотно впечатление. Заявка, че няма да е безгласна буква в Белия дом, Джил Байдън даде още по време на предизборната кампания на съпруга си. Work as hard as you... Джо и Камала ще работят толкова упорито, колкото вас всеки ден, за да направят тази нация по-добра. И ако аз имам честа да ви служа като първа дама, също ще работя толкова упорито. Няма да забравя едно нейно интервю, в което тя каза: така както аз успях да сглобя едно разбито семейство, така ще помогна и на Америка, това разединение в Америка. Тоест тя и политически се ангажира с каузата на съпруга си и това не е от сега. Тя е много по-подготвена за активна дейност, в това число и да оказва една по-резултатна помощ на своя съпруг със съвети, с напътствие, защо не и с критика. А когато се наложи дори с физическа подкрепа на няколко пъти по време на кампанията, Джил Байдън се намеси, за да спре поддръжници на Тръмп да стигнат до съпруга и докато произнася речи. Пази го и от коронавирус, като следи да е на достатъчно разстояние от репортерите. В никакъв случай не е скучно и аз смятам, че тя ще ни покаже много интересни неща. Какво може да се направи като първа дама? Ще видим чудеса, да знаете. Чудесата обаче няма да са в гардероба, като при Мелания категорични са модните експерти. До този момент стилът на Джил Байдън е умерен, консервативен, не блести с артистичност и екстравагантност. А вместо това с послания, социални и политически. По време на предизборната кампания тя носеше бутуши и маски, на които пишеше «Гласувай». В други случаи е имало надписи «Любов, дишай». С любов към съпруга си, която не се свени да показва публично с целувки и прегръдки пред камерите. Мисис Байдън, като че ли те първа ще ни доказва, че зад всеки успял мъж, дори президента на Америка, стои една жена.